Виж, добре. Дай ми ръкавицата. Супер. Дай ми ръкавицата. Леле, то е огромен. Не, малък. Добре. Снимаш ли? Снимам, дай. Сезон открит. Правиш ли клип? Трябва. Снимай го водата. По водата, да муш на телефона. Това е як. Снимай ме мен. Или той е яден. Да, бе. Да. Направи сметка какви има. Не го доближавай до мене, че